баща ми, който е художник. Да, съм си станал и аз художник и може да се чувствам добре в тази професия. Нямам намерение да я сменям все още. Ами в България ние сме го махнали по принцип и оцеляваме. Тъй, че това е въпрос, мисля, колкото е по-богата една държава, толкова е по-развито и изкуството. В случая аз имам шанса да съм в такава държава, не е много развито и няма много конкуренция, което всъщност хич не е хубаво нито за изкуството, нито за бизнеса, който е около изкуството. Но в принцип може би за изкуство. Ние сме пример за това. И то няма истинско и неистинско изкуство. Има добро и не чак толкова добро. Глупости говоря, не? Значи по принцип, ако ти харесва дадено произведение, значи е добро. Ако не ти харесва и не го разбираш, значи може би пак е добро, но просто трябва да вложиш малко повече усилия да го разбереш. Ами той винаги е бил бизнес изкуството. Това е като всеки друг шоу бизнес. Не е до такава степен, примерно както е при музиката или киното. Това са такива изкуства, които имат много повече дадености за комерциалност и правене на пари. Въпреки че и в нашата сфера пазар е водещия двигател на изкуството. Ами, аз работя професионално в тази сфера вече повече от, може би, около 15 години. Аз не правя друго нещо, нямам втора работа. За мен е важно да се занимавам само с това, което правя. И като си до такава степен отдаден и като се занимаваш само с това, мисля, че няма как да не ти се получат нещата. Ами, всяко нещо, което правя, да се различава с нещо от това, което е било предишното или поне по някакъв начин да го доразвива и да го прави по-добро. Не знам, има художници, които правят едно и също цял живот. Не знам, опаковат или пишат или такова, на които аз им се възхищавам, защото това е да мога да правиш, да имаш такова постоянство и такава воля да правиш това цял живот. Наистина е достойно за възхищение, обаче аз за себе си знам, че вече мисля за следващия проект още преди да съм изпълнил този, който в момента правя. И от тази гледна точка ево. От няколко дена рисувам ***ове и трябва да избера един от всичките, който да се дигне едно огромно графити в един музей в вила Каза Кавацини, което е музея за съвременно и модерно изкуство в Удине. И ще бъде на голяма стена. Обаче ще наема военен, който с един автомат да го изрисува. Аз просто ще му направя някакви как трябва да изглежда и той просто с едно завъртане на ръката ще го изрисува. Ще бъде около 3,5 метра висок. Но просто трябва да избера правилната форма, защото аз съм завършил стенопис и още имам идея как трябва да се постигне монументалност. Това значи главата да е по-малка от тялото, за да имаш все едно долна гледна точка. Иначе ако обратно те прави все едно ти го гледаш отгоре и си по-големия. Тъй, че ще бъде един такъв, който се заострена, може би, глава. Да, иначе прави и друга работа там за музея. Там той има огромен двор, който ще бъде изкопан около 40 см и ще бъде сложено около 23 см в пласт дунапрен, който се засипе с 20 см пласт от много ситни камъчета. И фактически като ходиш в двора, ще ти покатуват краката до глезена и ще ти се пълнат обувките с камъчета. И
И така, в смисъл, в контекста не си говорихме, в смисъл как успяваш. В смисъл ми е така, не се вкарам и на хората камъща в обувката и им е неудобно и такова. И след това поне още половин час помня, че са били на моята изложба, защото ще им бива в кръка нещо. Нямам идея, мисля, че са много готини.